Когато се събудите с гърлобол, а ви чакат куп задачи, ви трябва бързо и ефективно решение. При болки в гърлото изберете нещо ново – Ангал. Ангал действа директно на възпаленото място, бързо елиминира болката и улеснява преглъщането. С нова, уникална формула, Ангал атакува болката още от втората минута и с дълготрайно действие до 7 часа унищожава причинителите на инфекция. Не позволявайте на болката да ви хване за гърлото. Кажи Ангал. Ангал е подходящ и за деца. Ангал е без антибиотици, без изкуствени отцветители. Лекарствени продукти за възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката.